Чето тие, които са с пралина, така? Тя Виктория не е. Здрасти, тате! Здрасти! Хайде, че си тръгнаха хората! Това ли е комплимент, бе? Е, добре, одобрявам! Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет! Мале, але, здравей, уникална си! Фараона лимузина! Амаре, каква си пея! Каква си пея! Тук си ги! Леле, хора! Хелоу, хелоу! Здравей! Здраво! Здраво! Мале човек, ръкнице. Мале, като видим, като ми е Мале хора, коя по-хуба ма човек, аз не ми смогна. Здравейте! Здрасти, мале. Мале, колко сте нежни всичките. Вие сте... Вие сте... Визначки, ама... Не чух кой каза! Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет! Да, Криси!
държи и нищо не усеща. Да. Благодаря много! Здравейте! Благодаря ви много! Благодаря, че дойдохте, много мило! Айде! Брат, не отиви се там! Добре! Така! Кой ще ни снима? Айде! Марти, айде! Айде! Лело Мария! Айде! Нека заедно! Димитър е, както винаги, последен. Я се обърнете и така към църквата. Може ли трима да снимам? Да, трите!